Ох! Здравейте и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, ще правим едно доста забавно предизвикателство с Ангел. А именно паркури в GTA. И който падне, другия му бие шамар. Ако се чудите защо е толкова тъмно тук, защото това е обладания от духове блок на Ангел. Майко мила, Ангеле! Отвори, батко! Нищо не виждам! Що правиш, жабата? Снимам те. Не решаваш ли хирал? Какво? Камери, глупости. Да бе? Так малко на раница? Да. Вада, ще събуваш ли? Не, с обувки влизам. Аз съм селянин като тебе. Аз влизам с обувки. И ще играем на този готин компютър. Който го няма. Той не знае, че вече не съм тука, брат. Аз забрах, че той не стои тука. World of Warships. Играта, в която вие сте гигантски кораби и се пукате на куче. Като получавате бонуси, ако поканите и ваши приятели. А най-големият ви приятел ще бъде линкът, който ще бъде оставен долу в описанието. Защото благодарение на него ще получите 200 дублона, 2 кораба, Saint Louis и премиум шоп... и Emden. Също така, получавате 20 огнени камуфлажа, 2,5 милиона кредита и 7 дни от премиум акаунт, които са адски важни и трябва да си ги профукате възможно най-бързо, защото в тия игри това е най-важното нещо, което мога да имате. Буквално получавате буст до небето, така че не го изпускайте, ако изтеглите играта. Пак казвам, напълно безплатно е, ако влезете през линка от описанието, получавате всички тези награди. И освен това, ако вие вече допълнително покажете ваш приятел, той може да получи още награди. А сега, да започваме с нещо предизвикателство. Ау, знаеш обаче, че тука нямаме такова. Нъмпад. Ау, много лошо. Тука нямаш нито мишка, нито нищо, нали? Нямам нищо. Супер! Това е защото много добре чета какво пише. Айде. Ще пъснем това от без зеркало. Разбира се. Типично по наш стил. Ау! Не! Сещам как ще се посмива тук. Взех го! Как ти бърза? На коса! Така. Оу, карам направо! Ти Саш имаш предина обаче. Аз няма да е предина, аз не мога карам направо. И аз не мога, ама ще имаш предина и това е, че... ще видиш състезанието преди мен. Мръснишка работа. Няма. Ау, как трепера. Ау! Добре. Така. Оле-ле. Тука трябва ли да скачам? Не трябва ли да скачам? Може? Това няма значение. Спокойно. Сме един рекординг, опа. Блюп. Сега ще се намиш, че си на паркур бе западнеш. Това е възможно. Добре. Ама е лошо за тебе. Мен ще ме боли повече. Не! Чакай сега, коя буска да си дам първоначално? Коя искаш, ме ми е по-удобно там, в принцип. Давай, не е много сигурно, ей! Давай! По-сигурно, бе! Томи, трябваше по-слабо, бе! Ау! Ау! Садо мазо! Трябваше по-слабо. А, не стига, добре, взех го. Мали, направо ми страпна ушенцето! Ау! Прекалих. Аз очаквах, ама по бузата, той и ушията ми фана! Е, това го най-мраза. Цялата ръка, пау! Така си спомням една случка, където аз фъкъпнах един шамар много тежко, ама това не е за предклип. Така. Не виждам. Оу. Не! Исито. Мисичкото исенце. Тук задържа на косъм. Оле-ле, каране направо. И то без джойстик. Малко е, бе. И без мишка. Добре, направи го така. Колко чекпоинта е? 22. Оле-ле. Дай другото.
Не, те боли толкова. Чая се наместиш. Пак много слабо. Бива! Айде си ето толкова. Та и бива, Саня, аз се ганим. Би си, защото аз после виж какво ще ти направя. Не, това не е честно. Сега да ги редуваме ли? Да. Аз може да искам. С надеждата ти да не искаш. Надявай се. О, добре, каза. Така. Много мразя да падам на глупости, човек, ама тука нямам мишка и ми е трудно. Последно! Мале чекпоинт обаче е далеч. Усещам как и ти тука ще падаш обаче. Усещаш ли? Така. Камера? Аз са много лошо. Много лошо. Това ти кузна. Така, добре. Докарах го. Вече сме на 4 минути. Няма да го спидрънвам. Все пак са заложени шамари. Така. А пак има и награда Дюнер. Ти да. Си ми бил 3 шамара, брой ги. О, 3, да. 3 ти би. Много ти го говориш. Така. Мали! Няма. Това, че нямаме мишка е много, много сериозен проблем. Ама изобщо не се сетих, че... А сега кажи, че ще извадиш. Ще ти щупа главата, измамник такъв. Питах те 100 пъти. Какви даме за друго, не за мишка. Аха. Ама не е път, миш. Де ти окъп измамник. Наби ми шамарите и после ми вади мишка. Топа, яна мишка. Айде, сега претензия, ясно. Така. А? Това е нещо друго, въпреки че пак не е толкова добре, но поне мога да го местя. Вече съм почти на средата. Пре. Това ако пусна някакъв по-труден паркур, не знам какво ще стане. Ще седам, а мен е... Аха. Нищо да е. Ау... Теша мара. Сигурно. А, ти си още в началото. Тука Сана, къде да хвана? Брат, ако завия сега надясно, защото ми е по-лесно или по-трудно, не помня на коя страна беше по-лесно. На другата ще ми е по-трудно. Мали... Не, тук на косъм. Ай, тук сега какво правя? Имам още два такива завоя. Леле, ами стои и бързо и бавно. Тия фарове се чудат, дали ми помагат или ми пречат, не мога да преценя. Служи дългите. То това май са дългите. Не. А, не. А, така да, така е доста по-добре. Чири, че ми свети пред мен, аз не мога видя... Така. Взехме чекпоинта. Много ще кара направо. Лош? О, не. Тук и с копчета обаче. Добре, добре. Така. Опаля, ей, там чак е чекпоинта. Абе, мислих си, че ще бъде... Доста по-трудно, ме. По-лесно, по-скоро. Добре, другата буза ли искаш? Тази е наред. Ама стани. Ява. После ще ти отскачат бузите, да знаеш. Ама, гледай са, това ми е помимата сила сега. Ако кажеш по-силно, о, пак. Стига, де! Пети път! Е, ти се мръдна, брат, не е чест. Как ме трябва да фейлбам? То това е лесно! Ма нали знаеш, аз на най-лесите най-много падам. Така. Това и още едно имам. Ако не се лъжа. Брат, аз карам като пиян. Да, чекам ти, чекам ти. Добре. Това ти е последно. Давай, Васе, падни. А, аз викам давай, подкрепяш ме ти. Четири. Шамара между живота. Ооо, Дюнер, че там... Аааа! Пет шамара! Прозневаш ме! Мизерник! Пет шамара, кое беше? Това е шести! Шест ли е това? Ооо! Почвах да си изнервям. Ай, тия шамари не ми помагат.
беше на последното. Да, бях. Ама ме разсейва, защото ми говориш, аз ти говоря, ще вижди. Ще ти правя вудо магии тука. Еми така трябва. На Васил бутрата. Ти ми удараш и шията обаче. Седем шамара. Ще виж. А, играл ли си на плитка клавиатура? Не. Сега ще виж, защо така падам. Защото съм свикнал на дебелите клавиши. Вие чат, не знам дали го виждате пръстите, обаче как ми треперат. Не, много е. Аз мислех да си взема моята клавиатура, обаче викам, ай, дай, да ще бъде по-трудно с тая. И наистина по принцип си е доста по-трудно. Като си свикнал на една и после смениш друга клавиатура. Чакай пак. Дълги. Между другото се наложи да сменим записа от GoPro-то на телефона, защото на GoPro-то му падна батерията, така че най-вероятно после ще имаме по-голям ъгъл. Тъмън да видите по-хубави шамари как се бият. О, не. Дръж. Държа, ма гей как карам. Знам, имаш лявото копче на мишката. Да, знам, ама не знам с къв DPI си. Господи, не мога. Дай му! Зего! Така, при вземане на чекпоинт и да. Падане след това не се брои. Ако се чурите, защо не ми бие шамари. Така. Ау! Пак е нагоре. Тук обаче ти трябва засилка вече. Трябва и малко смелост! Зего. Още 6 чекпоинта. Така. Мале, 10 минути до момента. Човек, мислих си, че ще бъде доста по-кратичко, честно казано. Не, ранжирам ли? Да. Кратки беше. Ма той аз много внимавам. Ние тогава трайхарда. Не! Добре, че се ударих. Зайва. Добре, че се ударих. Беше на коса на шишокото. Така. Твърдам се просто. Тук трябва с малко газ обаче. Оооо. Или пак не. Оооо. Това не беше добре. Не беше добре. Маневри тук малко. Дай му. Оп, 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 оп. И напред е такова. Човек каже за спа поза да те зявам, но поне шамари ще те бия. Чай са. Дай му бе. Не, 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 не. Смело. Не. Давай бе. Не спирай. Ей така. Айде, готови сме. Назад. И колко ни остана? 4 чекпоинта. Само че наляво. Айде, тук ще го направя смело. Дай му. Ето, виж, стана бе. Стана. За малко. Заби се напред, но няма ядва. После ти ще трябва веднъж да направиш нещо смело, не ме интересува. Не. Усещам как после ще стръбуши. Аз се усещам баща как ще изтърбуваш и коя страна беше. Не е значение беше. Да, да, да. Осми шамар. Осми шамар. Ох, чакай, не съм нагоре, ще тяга да се прецакам. Усещам как ще пича като... Така. Ма не, мене ще ме грибва. Що? Защото... Ще идаш по-силно. Аз като трябва бим шамара, че... Не, бава се. Тук трябва и скорост. Предполагам. Оу. Леле, не е трябвало толкова скорост. Тук трябва да се качиш от дърво, че. Ще се качиме, бе, Ангеле, спокойно. Е, тук вече е... Изпусна. Той си много скача, бе. Няма, точно него ще кацна. Дейм. Мид драйв. Точно на него отново, идеално и отпред трябва да е финиша. Само направо, Василе. Колко шамара ми бие? 8? 8. Добре. 8 на 0 за батко Ангел. Време е да го видим него. Айде! Давай, да. Мале, ще ме боли, усещам. Значи аз броилех за около 12 минути, да те видиме. Но ние за време ли играем? Не. Добре. Просто казвам, ма да не го видиш за половин час. И да се чудиме... Защо си ме бил? Добре, тук сега. Аз направо го рискувам това. Е, какво ще го рискуваш, защото е лесно? Оу, на
на всяка секунда! Арби! Добре, не ме оцели. Интересно, давай. Много добре. А аз очаквах да... Ти тук го минах на косъм. Тук го минах на косъм. Е така, влача и ти се го минах. Взех го! Взех го! Добре, един шамар за Батко Ангел. Да го видим, е. Как се клавиатурата колко е гадно. Да, много респонси, бе. После защо съм бал, да, доста бързо реагирам и доста остричко. Да, да, да. Айде, айде, няма да се влача са. Да се влачим. Да, Нурке. Той не гледа нагоре. Гледам си пътя. О, не, мале, това е много, наистина е трудно. Наистина на тази клавиатура е бая сложно. Я спри радиот само преди това. Така. Огънче. През огъня нищо не виждам. Помощ, не мога да се нацеля контрола. Възпри не се виждам контрола. Ще играем без контрола тази игра. А защо гледаш от толкова високо? Ми, за да си гледам пътя. По-добре. Не видим къде ми отива колата. Само аз не гледам така. Мале, това е наистина сложно. Добре, добре. Че ми кърми контрола, че. Хубаво се справя. И сам май го прескочи обаче. Не, контрол, контрол. Ай, мизерник, аз тук паднах. И стрелях се твърде много. Усещам как ще купувам дюнер майна. Аре съм годен, бе. О, не. О, не, падай. Не, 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 не. Леле, как ти бърза, леле. Задържах се, определено. Тако е тура, просто... Така, газ, долу Марина. Падна. Добре. Ама какви сте тия пузи, бе, брат, то се хлъзга! То дори не иска да кажа пляк, грей! А това неговото! Аз сега... Ти, ко си правил с той лице? Аз тренирах преди да дойш. Тренираш? Добре, аз си намокра ръката за следващото да не хлъзга. Ще ти пия и мокър шамар. Спрях водата. Така ли? Да. Няма вода. Ще си плюзна в ръката. О, не. Еле. Така, стой се. А, има вода, бе, мъжец. А сега виж как хубаво ще се чуе. Ох. Ах, това беше първа. Три ли? Станах. Три. О, не. Дюнера ми. А си на втора мидата. Дюнера ми. Дюнера. Дръж по-мисля ти. Тук аз паднах няколко пъти. Два пъти май. Дюнера ми, Василия, дюнера ми. За минути. Гладен съм. Гладен съм. Айде бе! Аз мислих чисто няма толкова сила, брат, и затова гледах. Или по-скоро обратното мислех, и аз не знам какво мислех. Там, това въобще не е удобно, става мишки, човек. Нали? Да не говорим с клавиатурата, че не е удобно, ако не си свикнал. Как хората играят от топ-топ на клавиатура, бе? От топ-топ на клавиатура? Ало? Как хората играят по този начин? Мале. Тук не е тъпо, не? Добре, не. Тук си е добре. Така. О, не, там мишка не става. Това що да си го спомням? Между другото, ами защото бива на лесната част. Така, колко чекпоинти ти остават? Ай, той повината го мина! Бах ти спидранъра! Ти реши, не съм спидранър. Ти реши да минеш от дясно, аз ще мина отляво. Добре. Въпреки че ми е много по-сложно. Същото е, така ли не че по-що се наложи. Аре, падни бе! Така. Айде, колички, знам, че искаш. Тук беше на косъм. Така. Четворка! Четворка! Ох. Лягай! Ох. Заболявах челюстта. Буските са ми червенки на мене. Да, сега тук ще се посиняваме просто. Добре, още толкова шамара трябва да изяде. Мале, ще е много интересно, ако завършим 8 на 8. Какво ще правим тогава? Камък, ножица, хартия. 2 от 3. А, да бе, да. Нема такива. Не, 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 ще играем. Що? Не, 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 винаги губим това. Нема нужда. Супер, страхотно. Нема купон джедър. Айде бе, направата. Давай. Давай, ти ходиш като бравка, моля се. О, тук ти колко пъти ти падна тук? Един път. А, да бе, да. Един път ти падна.
Или два пъти? Три пъти падна. Контрола ми! Живей! Хайде! Четвърти филма. Петичка, петичка! Добре, да. Ооо! Това да пробвам и това да погълната, брат, бате! Ти всеки път отгадаш живота, не ми се при... Е, тук, брат, верно ме забора по едно време. Ама как отплёкна такова? Василий, премести нещо. Кво бе? Премести хлопа, бобе, диск. Е, кво като? Добре, вижда си. Така. Моля, знам кръми контрола. Си. Така, първото успешно. Още двечки. Аз тук паднах, защото ме разсера последно. Напротив. Ага. Ти говориш ми, говориш ми. Аз със съсредоточен ли си? Ох, аз не. Стигаме! Карма! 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 Хайде, сестичка! Ох. Добре. Блюп! Още два. Чува се вече, ма него той си намокри ръката, не е често. Не съм, за ми е суха. Мале, много ми търпери ръката. Това първото ли беше? Да. Това мисля, че последната трудна част. Не знам. Така мисля. Како беше тара торта, представяш, то нямаше... Е, той може да се мине от един път по принцип, ама... Ама ни малко... Ви са, иначе па няма да е интересно. Да. Трябва да се пада няма. Е, са падни преди чекпоинта. Айде не. Айде да. О, взем го. Добре. Леле, как трепери ми адски много ръката. Айде. Тук ти падна веднъж, май? Не помня. Мисля, че падна веднъж. По инерция спускаме. Гай, дай му. Леле, леле, точно на края ще си изтресеш човек. Да, усетих. Така. Тук го успяхме да го вземем. Въпреки, че ти падна повече пъти, взимаш чекпоинтовете. Което ти дава някакво предимство. Еми, да не забравяме, че ти имаш едно рисково натам. Ще ти го кажа къде беше. Тук ти почти го прескочи между другото. Ударих се в тавана. Да. Добре. Тие са успешни за сега. Але, две падания му трябват. Карме направо, човек. Ужас. А, тук ти трябва и засилка. Ей, човек! Не, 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 не! Живи! Йес, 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 йес! Така, от тук се са, нали? Да, да. Ох. Така. Седем! Седем! Усещаш ли как ми стръпва лицето? Усещам и виждам как е леко червеничко така. Да не кажа, че съм те засилвал после. Чекай, бате, Васко ме би. Ютубър побойнат. Ютубър преби... Човек. А, аз имам идея, хора, която да направим друг път, да направим същото предизвикателство, само че с пиене на някакви неща, които няма да знаем какви са, на случайен принцип. А кой ще ги... Леле! А кой ще ги избере тия неща? Е, ние ще ги изберем заедно. Са, няма слово нещо, което ще повърна, брат. Е, ето ти може и да сложа. Видя. Така, давай. Ане, тук. Още едно падане имаш. Ако не се лъжа. Да. Така ли не, че дюнера ще му го купя друг ден, тъй като в момента са затворили. Ще направим преброяване, за да сме сигурни и мисля, че тук що ме изравни. Чай само се разпълна с теб. Да. Да. Ох! Виж го какви! Спайдермен ли си бе? Не ме интересува рисковото си го направи. А колко добре тръгна човек, викам си, това Саша го мине без да падне нито веднъж. Той аз така си виках, де? Абсурд. Защото е лесно по принцип. Ого, тук ми тръгна предницата малко. Така, сега поне съм спокоен. Да. Ама и съм малко неспокоен, че май не борих правилно, не знам. Аз мисля, че би си даде едно. Че съм си дал едно? Усещам по-малко на рисковото си. Леле. О-о. Прескочи го! Не, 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 баш на него падам. Падам на него. Леле, зего! Леле, зего! Ти тук падна два пъти, колко пъти падам? Не, не съм. А, да върна. Не съм падал тука. Не си. О, не. И това ще го вземеш. Е, тука трябва си малко кръг да не го вземеш. Леле, това е точно преди финиша, човек! Чакай, чакай, сте да се. Леле! Е, не. Е, не. Този път не го взе. Зего. Зего, зего. Мизери. Yes, това е защото едно yes. Да се чекпоинти. Ако бяха тия старите, нямаше да си го взел.
Нови стари. Добре, има шанс за едно последно падане, но май ще завършим на равен. Мале, сами е притеснително. Газ. Еми, GG. Файл. Остава чат да прегледаме видеото и да видим кой е спечелил. Или ако има такъв, ако не, правим камък, ножица, хартия. Така, хора, оказа се, че сме завършили наравно. Не съм объркал бройката. И тъй като записът в началото се прецака малко, нямаше как да довършим и това още в същия ден. Добре, камък, ножица, хартия. Давай ти брой. Как? От първия път или... Добре, път, добре от първия път. Път. По-бързо. Давай. Снимаме камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Дюнер, че майна. А косата ми е леш просто. Май това ще си е традиция Ангел да ми купува дюнери. Хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако искате още подобни предизвикателства, не забравяйте да чувате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.